Без да говорим, че е
Томич Кончев, Дмитрова, Кристиан Петров, Средец.
Se non lo tocchi. Yeah.
мнение. Thank you.
победител на АТПИ, това са Лия Търборище. 52-42 килограма на пасажа. Якуб Ниязир Азбрак, Андрей Скачов, ЦСКА. Yeah.
всички бе победител и седи такова в името на нас. Да излизам Алхан Али Севиев срещу Теоман и Бахим Разга. Давай!
Thank you.
Ивана Иванов Семенов, победител